Сега всичко е добре. Коли падат от тавана, нещата вече не са добре. Вино тинто, италано. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес съм тук с това невероятно Lamborghini Marcielago LP670-4. И това е SV варианта. Но от любимите ми Lamborghini-та ever. Просто точка, период. Но днес ще се позанимая малко с това Lamborghini, защото знаете, като всеки един собственик, Lamborghini-то трябва да бъде пипнато, особено когато е рядък вариант. Но при това искам да изляза навън и да чуем това нещо в обръчна форма. Просто когато видите осянката на това чудовище, няма как да го сбъркате. Marcielago-то определено е едно невероятно ламбо. Усетя, че това ще е едно иргазмик усещане. Особено когато се паркираме в тунела на симфонията, на невероятните звуци. Сега ще замълча и ще чуем как звучи това чудовище. Окей, дами и господа, вече намираме в нашото шопе, в нашия гараж и нека видим какви визуални и перформанс подобрения може да направим по това ламбо. Естествено ще се помъчим да изкараме възможно най-много коне от него и ще опитаме да го направим възможно най-яко с всичките white body китове и какво ли не. Така да говорим за body китове, нека да видим какво имаме ето тук. Штоинк! Имаме това Liberty Lock body китче. Просто е така. Това нещо е уникално. Liberty Lock body kit, просто това ламбо изглежда перфектно. И това е единствения body kit всъщност, който имаме, което е нормално, в смисъл. Нямам много чаркове за Marcielago като цяло, освен някои мансори кита, които... Може би някои от вас знаят мнението ми за мансори, но тези господа трябва да бъдат изгорени живи с всичкия им карбон и гадни поинти и работи, които се лагат навсякъде. Но нека видим какви сплитери имаме тук. Имаме този Ray Style Sharp сплитър. Винаги бъркам сплитър с дефюзер, не знам какво става там, но ги бъркам. Да, имаме този сплитър, имаме това нещо, имаме този и това са всички сплитери, които имаме. Няма да сложа нито един от тях, но това не значи, че няма да сложим остри работи. Канарди. Даже имаме някакво вида. Те двойните между другото са красавни. И друго какво имаме? Огледала нямаме, нямаме фендери, нито задни, нито предни. Имаме ли задна броня? Нямаме задна броня. Нямаме задни стопове, нямаме нищо. О, имаме изпускателна система. Ха! Ха! Това изглежда интересно. Тук имаме Liberty Lock система, която е заключена. Това ще е красиво, аз ви казвам. Имаме и различни двойни изпускателни системи, честно казвам, но това ми харесва. Това с двойните карбонови типове не е лошо, но просто няма как... Това нещо изглежда уникално както е, от самото начало. И не знаете ли всъщност ще успеем да го подобрим за добро? Имаме пейки! Нека видим какви пейки имаме тук. Добре, не са чак пейки, но са достатъчни пейки, в смисъл, може да се седне на това нещо, може да стане на нещо като маса за хранене, може да седнем на багажника, въпреки че не е багажник, по-скоро на двигателя, хем ще ни е топло на газо, хем ще може да хапваме от тази гигантска пейка. Перфектно. Lamborghini са се постарали от самата фабрика и са сложили тази пейка ето тук, така че няма да пипаме нищо там, поне за сега. Но, ще дойдем ето тук отпред. И ще изплъскаме това нещо. Штоинк! Liberty Lock Body Kit, просто е така. Е сега, нека огледаме какво може да сложим тук. Не може да сложим остри работи. Имаме фабричен сплитър или нещо такова. Следствено гумите са адски грозни в момента. Джантите, изобщо всичко тук е адски грозно. Ще бъде променено спокойно. Имаме спойлер и... Майко ми, това е ужасна задница. Какво подявалите? Смисъл, това прилича на Зурла. Сериозно ли ще ни сложиш такъв ауспух? А чувакът нещо доста по-красиво. Примерно 4 тръби, ето така, една за друга. Или онзи шестоъгълник от фабриката. Не, това е грозно. Това... Защо трябва да е хромирано? Не, това е ужасно грозно. Но сега, ще снижим колата, ще изкараме предните и задните гуми на страни, съответно.
Окей, това не ми хареса. Това е скамас. Защо подявалите задните гуми са толкова прибрани? Спрямо предните. Това не ми харесва. Но сега ще добавим и едни джанти отпред и отзад. И нека видим как ще изглежда колата с тях, примерно. Кои джанти да сложим? Трябва ни нещо по-стенси тези джанти. Абсурд. Workmaster на Lamborghini. В никакъв случай. Lamborghini не... Тези джанти не подхожат на това ламбо. Може би мислех си за Варштайнери. Те са Centerlock хъбовете, но не. Нещо друго. Нещо друго. Какво е другото нещо, което може да сложим? Примерно някакви... HR-ите? HR-ите? Честно казвам, тези HR-ите не изглеждат зле. Може би за някой от вас изглеждат зле в момента, но нека направим ето така. И веднага. Изглежда 10 пъти по-добре. Но не съм сигурен за HR-ите. По принцип са ми едни от любимите джанти. Но... Не съм сигурен, че подхожат точно на тази кола. Примерно на тези SSR-лец. Не, BBS на тази кола. Не! Workmaster-и, не! Восени! Не. Не. Просто восен. Найн! Найн восен! Нихт восен! Мисля, че ще направя нещо изключително циганско. Нека пробваме ето така. Да направим ето така. И какво да сложим по средата? Примерно някакво червено, което евентуално ще променим. Евентуално ще променим. Не, това изглежда грозно. Това изглежда много грозно. Не, не, не. Просто това прилича на Audi 80 с възможно най-циганския тунинг по него и отцветени и бледисани тасове. Това е просто a big no-no. Така че нека си върнем ето тук назад към HR-ите. Ще сложим HR-ите отпред и отзад. Честно казано, отзад тези HR-ите изглеждат малко странно. Тъй като тук е нормално да имаме вдълбна тъчния или поне конкевна тъчния, изглеждат малко странно. Но мисля, че е нещо, с което ще мога да живея. Не знам. Дано. И другото нещо, което също искам да променя, е този цвят. Колкото и да ми хареса Винотинто цвета. Той не е цвят на Марсиалаго, то е по-скоро цвят от Авентадор. Но той не е подхожда на тази кола и смятам да използвам бяло. И всъщност не е какво да е бяло, ами ето това бяло. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. И между другото да, тук що видяхте сники дизайн, сники чики-чики дизайн, който ще ви покажа след малко. Но в бяло това нещо не изглежда никак зле, честно казано. Харесва ми и то доста. Но, имам един дизайн ето тук, който сега ще ви покажа. Трябва да направя така, нали? И след това да отида на MyWraps и... Хо-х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 о
определен номер. Това нещо изглежда прекрасно. Не мислите ли? С този дизайн това Lambo изглежда чудесно. И знаете ли какво? Ще го направим да изглежда още по-добре. И другото нещо, което искам да направя, е да добавя бял цвят. Примерно е така. Бяло и черно. Това нещо изглежда прекрасно. Плиз. И задницата не изглежда чак толкова покъртително. Изглежда малко по-перформанс. И друго всъщност, което си мислех да променя, са спирачките. Но понеже нямаме зелени спирачки, което е нещо, което бих избрал в тази кола, имаме тези червени Брембота. Всъщност имаме тези червени Lamborghini брейк калипари, които не изглеждат зле. И друго, какво може да сложим? Може да сложим някакви сток теп... Може да сложим някакви стоп тековици, които са просто не. Не е на тази кола. И оставим след тези джанти и сега. Нека направим една кратка рекламна пауза, да направим нашия добър стар Stance Glitch и ще ви покажа как изглежда тази кола. Окей, дами и господа, мисля, че нашия Stance е готов и както виждате, това Lambo изглежда 10 пъти по-добре. Вече задните гуми са една идея по-прибрани, въпреки че не чак толкова, щеше ми се още малко да са навън, но тук смятам, че е добре. И ако не знаете как правим тази скамазня, как правим този глич да снижаваме допълнително колата си, може да изгледате клипа, който ще бъде долу в описанието и също така ще има анотация в края на клипа. Там ви показвам как точно да направите този глич, ако случайно имате Need for Speed 2015 или ви е интересно. Тъй като е доста скамазен и интересен начин, но нещо, за което не съм сигурен, е самият дизайн. Тъй като да, този дизайн го правих за нормалното Lambo без Liberty Walk кита и честно казано, тук там има места, където може да видим, че това е точно така, че този дизайн не е правен за тази кола. И затова си мислех, искаме ли тази кола в бяло? Или искаме ли тази кола с този цвят? Нека видим как изглежда един от по-тъмните цветове на тази кола. Примерно тези цветове
тип бебеш кола, ако металик, нека видим как искаш това, преморно. Ще го сложим върху белия цвят, който е изключително лесен за направа. И честно казано, това не изглежда никак зле и прикрива всички тези ужасни работи. И единствено искам да запазя този дизайн заради самата лента, тъй като това предава допълнителен характер на самата кола. От фабриката има 661 коня, 3 секунди кръгло, 0 до 100, четвъртмилите за 10,56 секунди и топ скорост и максимална скорост от 336 км в час. Никак не е... Това не е... Това е... Не са никак... Тези... Това не е никак... Това не е никак зле, а? Но, сега... Ма някои неща, които ще направим под тази кола. Ще добавим филтър. Ще добавим кулинг система. За да видим каква мощност ще изкараме от това нещо. Ще апгрейдим смукателните колектори, горивната система. Ще добавим Forced Induction, но малко по-късно, защото... Не знам, винаги ми се струва странно, когато че 2.12 с турбо, тъй като това не е начинът, по който трябва да е. 2.12 винаги трябва да е атмосферен. Блоковица, нека изчакаме малко за блоковицата всъщност. Тя не дава бай, ако не, но ще изчакаме малко. Кемшафт. Естествено, естествено разпределителни валове, също така шлайфани глави. Пуп! Всъщност това са портнати глави. Колектори, изпускателни колектори, изпускателна система, штойнк! И естествено ще апгрейдим трансмисията на нещо по-ново. Тъй като това е стара трансмисия, както и да го погледнем. И вече сме на 743 атмосферни коня. Бум! И естествено ще сложим нитро. Само че се чудя между другото, между Action и Time Refill. Time Refill, защото това нещо е 4x4, искаме да го запазим така. Искаме да е по-скоро грипа в билд пред всичко останало. Ще сложим какви гуми, преборно... Ето е грипавите гуми. Штойнк! И ще сложим спирачки и хидроръчна. Всъщност, нека изчакаме малко за хидроръчната. 1123 коня с този последния Turbo Charger. И 1125 с този. Който, който между другото мисля, че е най-добър, този F-Style, F-Race. Не мога да си представя просто какво ще е това чудовище с един състезателен блок. Това ще е просто, това ще е просто нереално. И в момента това е финалният дизайн на моето Lamborghini. Lamborghini Murcielago LP674SV. Смятам, че той изглежда прекрасно в този бял цвят и между другото махнах всички черни работи от страни, тъй като те не могат да се напаснат точно заради самия бодикит. Има леки гличове тук там и си казах, ей, защо пък да не го оставим така? И без това, така изглежда още по-ниска тази кола, просто погледнете. Това ми прилича на старите Lamborghini Countach, които са ламборгинитата на 80-те. И между другото, реших да оставя цялата задница черна, не знам, просто предава това по-интересно нещо на самата задница. Не знам, изглежда окей, изглежда прекрасно всъщност. И защо съм изумен колко добре се получи това ламбо. Единствено, може би не съм сигурен самия бял цвят, дали искам това леко перла бяло. Не смятам, че ще го оставя. За сега, това ламбо изглежда перфектно. И между другото, поиграх си малко с хендлинг настройките. Ето това е хендлинг модела, който смятам да използвам в момента. Смятам, че това ще е интересно. Една идея по към дрифт, но към дрифт грип, това има смисъл. Тоест контролиране дрифтове за някой по-остър завой. Това ще е целта на този тунинг. Не знам колко добре съм се справил, но след малко ще излезем и ще го изпробваме. Това са всички настройки. И между другото, смятам да махна Manual Gears, защото... Ето го нашето Lamborghini Murcielago с неговите 1158 ядосани бичета. Между другото, ако погледнем тук и се вгледаме, в седалките има бахти шиловете. Някакви жълти шелове. Не ли знаете какво казват? More stitches for more bitches и more walls for more holes. Лошото е, че в моето Lamborghini не мога да събера само една. Но сега, нека дойдем тук отстрани в тунела на невероятните звуци и да се насладим на невероятната песен от този 12 цилиндров двигател на това Lamborghini.
това нещо, това нещо звучи уникално. И всъщност Ferrari правят много по-добре звучащи V12 двигатели, но аз... това е единственото V12, до което може да се докосне в Need for Speed. Всъщност, не, май са повече, да, май са 3. Имаме V12 Lamborghini Marcielago Aventador и какво беше трето? Diablo, точно така. Това са 3-те 12 цилиндрови коли, до които имаме достъп в Need for Speed. Но сега, между другото, нека да дадем The Full Empadatas, The Full Enchiladas на това ламбо, защото някой Infinity тук се опитва да ме изпревари. Нека му покажем кой е The Boss. С... ох, това, между другото, е доста стабилна кола, дори при дрифтове. Holy shit, това беше бай висок скоростен дрифт и щяхме да полетим. И честно казвам, какво друго очакваме с тези крила, които се вдигат. Вау! Това между другото е доста добре управляваща се кола. Но, сега, нека да отидем и да изпробваме тази кола в някое състезание. Окей, дами и господа, в момента се намираме ето тук пред това наше любимо дрех състезание Speed Tunnel. За да видим как ще се представи тази кола. Предполагам, ще поставя време някъде около 28 секунди, но не съм сигурен, тъй като имаме доста добър топ-енд. Максималната ни скорост е 381 км в час, което не е никак малко. Нека да правим един качествен бърнаут ето тук. Штоинг, перфектен бърнаут. И ще се опитам да я ланчна може би към 7000 оборота, тъй като имаме 4x4 система и много коне. Не би трябвало да е проблем. Окей, идеален лънч. Дори ударяхме малко на прекъсвач. Това може и да е отвъртене на гуми. Не знам, най-вероятно се завъртяхме гумите, тъй като това е много мощност. Доколкото знам... о, вау! Тръгнахме да се парзаляме. Окей, това не беше никак добре. Оу, шит. Никакъв шанс да поставя добро време този път. Въпреки, че... надеждата умира последна. Окей. 29 секунди, сериозно. Да, много се забавих с този фейл, който направих в самия тунел. Но това нещо е така просто изведнъж поднесе. Вау! Нека повторим това драг състезание, защото си мисля, че това ламбо може да ни даде много по-добро време от това, което направихме преди малко. Между другото, нека сме на камерата, за да няма повече неприятни изненади, поднасенки и тем подобни. Сега ще направим един хубав бърнаут. Още един перфектен бърнаут. Штоинк! Окей, моля, не взех перфект, как? Може би съм се разминал с перфект, точно с една милисекунда. Сега, нека го ланчнем, опс. Този път направихме доста по-ранен ланч, но поне не ударихме прекъсвач. Окей, за сега всичко е добре. Сега всичко е добре. Коли падат от тавана, нещата вече не са добре. Айде, Ламбо, ти можеш. Давам ти да фуем палатас. Давай. Искам да стигна поне 370 км в час. Което между другото е малко невъзможно. Осма скорост. Давай, ти можеш. 27 секунди. И се размазах брутално. 27,95 секунди. Ха. Интересно. Между другото това е една от по-тежките коли, така че е нормално. Освен това има 4x4 система, което помага за ланч. Не знам. Не знам всъщност защо дава такова време. Честно казвам, очаквах нещо малко по-добре, като ниски 27 секунди. Между другото, нека да изпробваме колата ето тук, да видим каква максимална скорост може да поставим с нея. Това е едно драг състезание, на което няма да се пускаме, тъй като там има адски бавни коли и нямам точно време за сравнение там. Затова ще направим един free roam speed run ето тук през този тунел и ще се опитаме да достигнем максималната скорост на тази кола. Така че, нека започнем. Ще я ланчна силно някъде към 7000 оборота. 3, 2, 1. Пайнк! Добре, ланчнахме на 6, но пак е добре. На сега набираме доста стабилно. Доста стабилно. Действително ме предснява един участък, който е малко по-напред, където може да се размажем брутално. Въпросният участък е малко преди самия тунел. Оп, ето тук. Окей, до сега сме добре. Оу, шит. Тук започва страшната част на самия мост. 379. Давай. 380. 381. Найс. 381 стигнахме, нали? И вече сме извън мапа. Леле, майко, този...
Този пикап излетя, в смисъл направихме му тежко Брус Ли. Вау! Но предполагам това става, когато се блъснеш с 380 няколко километра в час в пикап, който се движи с някъде с 80. Окей, дами и господа, в момента се намирам на ето това скамазно място и съм на път да мина с този маршрут, който по принцип правим до бето тук. Минаваме това разстояние до този камуфлаж Water Tower, до тази скамазна водна кула. Но този път искам да разнообразя малко. Ще се опитам да стигна до ето тази точка тук, Use it or lose it, този толк евент. И това значи, че ще трябва да се отклоним от ето тук и да продължим надолу по ето този скамазен път. И сега, нека видим как ще се представи тази кола на този път. За целта ще се опитам да я лачна някъде в топ-енда, примерно 6-7 хиляди оборота. Окей, ланчва е винаги на 6000 няколко оборота. Предполагам, това е най-добрата скорост, най-добрите обороти за ланч. Тъй като нека не забравяме, че това е кола с 4x4 система и не може да засилим с каквито искаме обороти, тъй като има тъй наречения бокдаун. И между другото, за сега тази кола е изключително стабилна. Окей, тези завои определено не подхождат. Не е на тунинга, който сме направили в момента. Може би трябва да си поиграя съвсем леко с диференциалите. Окей, тук продължаваме насам. Добре, това е стабилен дрифт, искам да го задържа. Найс. Добре, от време на време мога да правя скамазни дрифтове с това нещо, но от време на време имаме адското недозавиване и адското снапване, не знае какво става тук. Може би трябваше да си поиграя малко с ръчната спирачка, да я намаля силата, за да може да теглим ръчни и да вземем някой от по-скамазните завои, някой от по-тези продължителни тире. Не знам. Продължителни, но продължителни завои. Нека просто така ги наречем. Ха-ха. Добре, за сега всичко е наред. Имаме само един фал за сега. И честно казвам, това е най-изключително стабилна кола. Кое е нашето място? Ето тук. Добре, финиширахме. Успяваме да направим нещо. Казвам нещо, да. Не знам какво направихме. Сега ще се опитам да дрифтя около този кръг. Не знам как всъщност става дрифтенето. Добре, на фул лок е сравнително добре, в смисъл дрифта си продължава, каквото и да направим, но от време на време снапва много жестоко и трябва да сме подготвени за именно този момент. Това е със сегашните настройки. Аз съм сигурен, че някой може да направи перфектни настройки за това ламбо и да имаме нещо като дрифт кола с 12 цилиндъра, нещо като Юрикана, но за сега... Честно казвам, това не е никакво лоша кола. Може би ако изключа някои стабилити асисти, няма да имаме този проблем, кой знае. Но дай ми ги спрят, това ще бъде всичко за днешния епизод на Need for Speed 2015. Както виждате, аз размазах това ламбо. В смисъл, то е на парчета, то е в насипно състояние, просто пълен леш. Но това ще бъде всичко за днешния епизод. Ако ви е харесал, знаете какво направите. Преплеснете лайк бутона. Между другото, ще съм ви много благодарен, ако натиснете тази камбанка отстрани на subscribe бутона. По този начин ще получавате новите ми видеа веднага, когато те излязат. Но това ще бъде всичко за днес. До следващия път. Чао!